Здравейте! Ето и блузата, как стои облечена. Двулицева. Вижте от едната страна как се редуват цветовете. Ето я и от другата страна как се редуват цветовете. И зависи от вашето настроение и желание, може да си я носите и по двата начина. Материята е отново 100% памук. Деним на Стенли. По-плътна е плетката. Разбрах от много дами, че всъщност предпочитат модели, които не се налага отдолу да се носи бюстие допълнително или потник, нещо, което да не прозира толкова много. И затова именно се спрях и на този модел, който на пръв поглед е доста обикновен, но ето виждате, като се наредат цветовете, че всъщност се получава доста интересно нещо. Разбира се, понеже е в синьо, какво по-хубаво би било от един завършек, като акцент, мидички да му добавиме. Ето. Мисля, че се получи много интересно моделчето с тези два цвята. Всеки може да си го носи, както на него му допада. Блузата е подходяща за дами размер S и M. Аз съм горе-долу M. Ето, виждате на мене как ми стои. Това няма голяма еластичност, така че за L номер ще бъде мъничка. Тясно ще ви, няма какво да ви лъжа. Тясно ще е. Но за S и за M ще стои перфектно. Надявам се да ви хареса и до нови срещи. Който иска, може да ми пише.